Пленената журналистика се превръща в пропаганда. Абонирайте се за свободата в YouTube канала на Видимо и Невидимо. Как осъзнатото мислене да стане етична основа на правилно поведение? Защо част от българската армия и службите за сигурност са пробити от Русия? Место лъжи за миналото, памет за бъдещето. Рецептите на истината. Абонирайте се за канала на Видимо и Невидимо в YouTube. Здравейте, уважаеми зрители! Започва предаването Видимо и Невидимо с рубриката Абордаж. Аз съм Васил Данов. За да участвате в нашата анкета, моля сканирайте QR кода, който виждате на екрана. Днес наш гост е достатъчно познат, известен журналист, блогър, автор на разследващи убийствени материали. Казва се Григор Лилов. Здравейте! Здравейте! Добре дошли на нашите зрители. Христос Воскресе! Благодаря ви, че уважихте нашата. Воистина Воскресе! Благодаря ви. Григор Лилов е български журналист, макроекономист и писател. Завършва журналистика в Софийския университет Свети Климент Охридски и икономика в УНСС. Кариерата му започва в редакция серийни и документални филми на Българската национална телевизия и преминава през централни ежедневници, седмичници и делови издания. Няколко години е сценарист, редактор и водещ на телевизионното предаване директно, отличено с наградата Българската Европа под егидата на Европейската комисия. Григор Лилов е автор на многобройни журналистически разследвания, за някои от които получава национални и международни награди. Автор е и на документални и разследващи книги за българския преход и за неговите герои, както и на анализи за международни конфликти. Повечето от книгите му могат да бъдат намерени в библиотеките на световни аналитични централи на външни министерства и университети от Бръшляновата лига. В момента господин Лилов поддържа личен профил във Фейсбук, където отразява национални и международни събития и проблеми. Да започнем с това. Предизборни скандали и конфликти гърмят сега. Те само покритие на други конфликти ли са? На опасни за държавата процеси, задължителни за нашите предизборни събития моменти са или покриват една много-много опасна зона, от която всички се боят да се, до която всички се боят да се докоснат. Какво значи, е вашето мнение? Пълно е със скандали. Да. И аз като журналист ще кажа, че е добре, че ги има, независимо дали са обусловени от предизборната обстановка или не. Така или иначе, рано или късно тези скандали щяха да експлодират. Например, с Турски поток, с Буташ, с това, което става с енергетиката, с прокси-руските зависимости в България, с недостатъчно европейския ни и атлантически курс и посока, която следва. Те не може да се избяга от тези скандали, но тръгнаха по-рано или тръгнаха масирано, ако мога така да се изразя, просто защото сме предизборна обстановка и това е хубавото. Защото примерно някои скандали преди това нямаше да могат да излязат. Примерно, Турски поток жизнено касае ГЕРБ. Да. Ние знаем, че там имаше коалиционно правителство и нямаше как да се извади дори и при добро желание, защото това означаваше разпад на коалицията, служебно правителство. Така или иначе стигнахме до това. Бихте ли анализирали Турски поток? Все пак този е скандал, който е до 3,5 милиарда. Докато другите, даже някои въобще не стават дума за финансово измерение. Не. Те са несъизмерими в финансово отношение. Значи, тя е история, която аз ще се опитам да резюмирам, да. Защото тази история би заела, няма да говоря за папки, прокуратурата, председател, следствието, но ако примерно, да кажем. Да, аз пиша документални книги, ако трябва да напиша такава книга, тя ще бъде дебела по една педи. Като всяка история, тя си има и предистория. Да. Нали, крушката си има опашка. И тази предистория започва много отдавна, още от 1995-1996 година, по времето на управлението на Жан Виденов. Тогава управляваше БСП. Защо го казвам? Защото имаме симптом, ярък симптом на последователна, упорита и настойчива политика на Кремъл, която трае вече близо 3 десетилетия, с две цели. Едната цел е чисто финансова и икономическа. Да използва територията на България като средство за измукване на милиардни печалби.
Втората цел обаче е геополитическа в няколко измерения. И тя започва да се реализира още тогава, през 95-96 година. От една страна, доколкото може да се купи турското ръководство с изгодни търговски контракти за енергия, а от друга страна да се приватизира българската газопреносна мрежа. Една скоба, това стана в Сърбия, сръбската газова компания официално е собственост на 50% на руската Газпром, но в действителност е собственост на 3/4, 75%. И същевременно другата геополитическа цел да се заобиколи Украйна. Сега аз ще си отворя очилата. Тук съм извадил един цитат, за да го прочета този цитат абсолютно дословно. Реализацията на проекта ще облегчи главоболията на Алексей Борисович тази страна и ще подготви стратегическата цел. Това е цитата. Този цитат от тайна кореспонденция на едно лице. Лицето се нарича Бабаков. Това е личният помощник на Владимир Путин, който се занимава с енергетиката и с съотечествените зад границата. И това е от личната му поща, която разменя с ръководителите на Кремъл. Нали, съответно, човека, за който става дума, Алексей Борисович, това е Милер, да, шефа на Газпром, а страната е България. Значи явно става дума за амбициите към България, това, което казах, а геополитическата цел е формулирана още тогава за обикалянето на Украйна, за да може спокойно да се започва войната срещу нея и да бъде агресията срещу нея и да бъде превзета. Значи пак ще повторя, тая история води началото си от 95-та година. Тогава бяха преговорите между социалистическото ръководство и Жан Виденов и Газпром и смутното време на 96-та, когато вървеше хиперинфлацията през декември, точно между Коледа и Нова година, когато хората вече се занимават с празника, ни име до обществени събития и всичко останало, правителството на БСП даде на концесия практически без пари цялата газопреносна и вътрешна мрежа на Булгаргаз на Газпром. Буквално без пари. И слава Богу, че после дойде синьото управление с фонда и Световната банка и с две постановления през пролета и през лятото на следващата година, когато поеха управлението, те отмениха това концесионно постановление и това споразумение между Жан Виденов и Газпром, а другия късмет беше, че Русия беше закъсала. Да. Лежеше на парите на фонда и на Световната банка и Елцин тогава управляваше. Елцин нямаше къде да мърда и се съгласи с това. И Черномирдин тогава, да, се спомням, се шегуваше доста често с социализма. Да. Самия Черномирдин, това е добра метка, защото се сещам какви ги свърши Черномирдин, да, като, да, премиер. Значи 97-ма година той отиде в Турция, там управляваше ислямистката Тансо Чилер. И Русия вече установяваше връзки с ислямистите, здрави, сега вече ги виждаме на лице. И той води един разговор с нея, няма да обяснявам как този разговор попадна при мен. А е история, която плаче за трилър, защото разговорите бяха поверителни, където се обясняваше какви потоци ще бъдат прокарани по дъното на Черно море и какво точно ще се направи с България като обект на руската експанзия, няма да скрие като обект на ислямистската експанзия. Значи аз тогава направих едно огромно разследване. Януари 98 година, в последния му ден на това разследване взривиха редакцията на Труд, като последно предупреждение, че повече такива публикации няма да има. И то наистина май няма от тогава подобни. Ами в големите медии от тогава няма. Да. Няма голяма медия, която да се е докоснала до истина. Добре, бихте ли сега прибрали сега към това? Това е цялата време история, да, като предистория. И тези опити не спряха през всичките тези години. Ние се сещаме, всички помниме, или вероятно помните, тройния шлем на Първанов. Точно така, да. Той се оказа троен шлем за руснаците и по най-груби изчисления донесе около 7-8 милиарда загуби за България. Огромни суми. Началото на
голямата афера беше също поставена от Първанов, реализирана чрез срещата му с Путин тук в България, със тройния член, и после Бойко Борисов продължи проект. Значи той първо продължи като Южен поток, да, където идеята беше същата. Той се строи с кредит от Русия, ползва се от Русия, приходите на Булгаргаз рязко се свиват и на Булгартрансгаз те фалират и Газпром ги изкупува. Подобно на операцията, която осъществиха в Сърбия. Да. Сега Южен поток пропадна и ще отворя една скобка, нали, митологията твърди, че е пропаднал под американски натиск. Не е вярно. Тук идваха американски сенатори, всичко, никой не им обърна никакво внимание, колкото и да ви е странно. Той попадна под немски натиск. И затова всъщност беше спряна още по времето на това отвратително управление на Орешарски. Да. Социалистическия пример. Но тогава помните, дойдоха трима американски сенатори и Орешарски, да, си подаде оставката. Но всъщност го спря Меркел и ще ви кажа, да, защо го спря. Натискът от Германия беше огромен, тя заплаши със спиране на траншове, не само заради опасността от руска експанзия, а и заради северните потоци. Значи предвиждаше се, като влязат тези северни потоци в Германия, газа да тече до Австрия, до най-голямото, най-големия газов хъб, там Баумгартен, и включително от Баумгартен да се снабдяват балкански страни. Имаше се предвид, нали, Словения, Хърватско, Сърбия, да, ако се наложи Румъния, и част от количеството дори да се подават към България. Но такива интереси играеха. Хубаво. Южен поток умря, но също той остана, защото практически проектите бяха подготвени. Аз имам цялата документация за Южен поток. Тази за Турски поток практически е копирала на 80%. Абсолютно същия проект. От Провадия до границата с Сърбия, абсолютно същия проект като Южен поток. Всичко беше готово, запазиха дружеството, запазиха го, за да направят една огромна афера. Той самия Турски поток е огромна афера. И аз дори не смятам, че сумите, които се споменават, са коректни, господин Данов. И ще, да, ви кажа защо. Защото пътната карта, която изскочи, тя е достатъчно скандална и хубаво, че изскочи. Тя всъщност изскочи още миналата година. Само че тогава всички медии в България тотално я премълчаха. Тотално я премълчаха, а как изскочи? Има една украинска организация, нарича се Киберсъпротива. Те успяха да влязат като хакери в, да, пощата на Бабаков, да я пробият и смъкнаха оттам, както и от другите пощи, чрез тая поща, която получиха достъп до ръководителите в Кремъл, смъкнаха някъде около, сега ще ви кажа, аз тук съм си нахвърлил някои бележки, 16 гигабайта данни. От тези 16 гигабайта данни изскочи и пътната карта. Която в България беше изчезнала. Която в България беше изчезнала. Тоест тя не изплува сега 2024-та, да, чрез BGAlfi, а изплува чрез украинските ни. Аз случай ще ги нарека приятели, защото свършиха чудесна полезна работа за България тогава 23-та година. Така е. Големите медии премълчаха. Сглобката ПП, имам предвид ДБ, нямаше как да го извади, защото това незабавно означаваше разпад на правителството, да, предсрочни избори и служебно правителство на Радев, което ще управлява до памти века. Да. Затова сега сме свидетели на пътната карта, макар че тя се появи миналата година. И тя е изключително скандален документ, заедно с целия договор. Сега пътната карта, между прочим, тя не е изгубена. България я има, засекретена е. Разбира се. Засекретена е за дълги години, затова ДАНС разполага с нея, защото е засекретена. И няма как да се извади. А при мен има един екземпляр, mm-hmm, който аз обаче нямам как да проверя дали е онзи, който е засекретения в ДАНС. Да. От друга страна не мога също да го размахам публично, защото ме чакат 15 години затвор. Това прилича на вица за разузнавача, който каза: мога да ви споделя моите данни, но след това трябва да ви застрелям веднага. Нали знаете, горе-долу. Ами историята е подобна. Така е, закона, да, е абсолютно категоричен, че за изваждане на класифицирана информация от тази категория се, да, се лежи дълго в затвора. Сега поне строят нов, той е с много добри условия, битови.
по европейски... Този новия ще го оставя за българските управници, които са ни управлявали до сега. Да. Те да го посетят за дълго и продължително, да но да стигнем до това. 400 места, част от тях вече са резервирани. Е. Заповядайте. Дали ще стигнат 400 места, съмнявам се. Толкова са местата в този затвор. Ами ще трябва да направим... Времето ни напредва да ви помоля за Боташ да кажете нещо още. Или то се резюмира. То е свързано да, с Турски поток и ще го обясня защо. Кажете. Значи капацитета на Турски поток е 18 милиарда с идеята да нарасне на 63 милиарда кубометра. Естествено, там беше използвана огромна далавера. Аз съм давал такива показания. Обърнах се към ДАНС, към МВР, към прокуратурата и съответно давах показания пред прокуратурата, пред ДАНС и пред комисията за конфликт на интереси. И тя се намеси. Включително им начертах схемите и всичко остана. Значи прокуратурата накрая ми отговори, че няма данни за престъпление и прекрати разследването. Както се случва не веднъж. Да, това стана по времето на бившия главен прокурор Гешев, но не се съмнявам, че сегашната прокуратура с неговия заместник, сега главен прокурор, ще постъпи по същия начин. Там има неща, които зрителите не знаят и не са се казали в България и искам да ги кажа. Първо, тръбите. Значи тръбите, които са на един изключително богат руски олигарх, личен приятел на Путин, трудна е металургична компания, са купени. Те са купени за Южен поток. Когато се правеше Турски поток, те отново бяха купени, същите тези тръби. Тоест те са платени два пъти. Проектът е платен два пъти. Отчуждените земи за Южен поток, които на българските граждани платиха по жалки суми, аз имам полза това, между прочим за всичките тези неща имам разследвания, втори път бяха закупени от Южен поток за новото дружество, което прави Турски поток. Тоест практически много неща там са осчетоводени и двойни. Отгоре на всичкото таксата е сложена така, че това е най-ниската такса в цялата европейска, в цяла Европа, брейки от Урал до Великобритания. Mm-hmm. Не са безумно ниски такси и адски се дразнят, като гледам сега как се спекулира... Нали обещаваха някой, че до година вече почваме как да се спекулира с печалбата? Значи печалба е нещо различно от приходи. Приходите е едно, печалбата е друго. Така е, да. Това е рано или късно ще се разнищи. Боташ е продължение на тази афера. Защо е продължение? Защото Газпром осчетоводи тръбите като стоков кредит. Тоест един път те бяха купени с български пари, втори път пак бяха платени с български пари и трети път им бяха хързунати като стоков кредит от Газпром. За сметка на този стоков кредит, Газпром си осигури 100%-овото ползване на тръбата за години наред. Сега това и беше оформено като авансови вноски. Също Газпром никакви авансови вноски не е платил. Той даде стоков кредит, които са същите тези тръби, които според са били и български. Според вас колко до сега струва на българския данъкоплатец този прословут Южен турски путлериски поток, бих казал? Ами без аферата Боташ, която е негово продължение, като се сета за двойните осчетоводявания, и тройните, вероятно струва, правил съм изчисления. Колко са коректни, все пак голяма част от документацията е при мен. Аз съм икономист, но някъде ми излезе сметката около 4 милиарда и 900, 5 милиарда и 200. Да, 5 милиарда. Това говоря, което е откраднато. Да, буквалният смисъл на думата. Което е задигнато, изчистил съм, защото изчистил съм активите. Все пак има активи някакви. Да, тръби, газопреносни станции, двете газопреносни станции са нови, не са от старите, които се ползват. Така че и нещо е вложено, но това е равносметката. Да, благодаря ви. А колко Боташ ни струва до сега? Значи Боташ е продължение. Така? И точно това обяснява. Да, да. Според директивите на Европейския съюз, една тръба не може да се ползва от някого на 100%, както е ползваше Газпром. Той успя да си осигури това ползване чрез стоковия кредит, който също се обясни каква е аферата с него. Но това не е безкрайно. Сега това изтича. И съответно 50% от капацитета на тръбата трябва да се даде на други. И тук се появява Боташ. Да. Това не е турска газ. Това е руска газ.
по споразумение с Русия, всяка газ според турското законодателство, която влезе в Турция, практически се нарича турска. Практически се нарича турска. Да, да, той газ не е всяка газ, всеки газ. Да. Всеки газ. Точно така, така. Той е мъжки род, извинявам се. Да. И трябва да се покрие този капацитет. И Боташ излиза, както Аркад на времето, саудитската компания, излезе като поставено лице на Газпром. Сега да. Боташ излиза, вече не като поставено лице, а като съдружник на Газпром. И двамата ще прекарат, двете компании ще прекарат тези 9 милиарда, ако проекта се развие, кубометра, руски газ в посока Сърбия, Унгария и евентуално големия хъб в Австрия, Баумгарте. Yes. Тоест става дума за едно прикритие. Че също си има газопровод, който е, на книга е български, но реално е газопровод на Газпром и обслужва само нуждите на Газпром и по неволя, както се казва, заради третия енергиен пакет на Европейския съюз, ще почне да обслужва съвместно по зимна договорка с печалби и Боташ. Позволете, това е историята. Да, позволете да направя един паралел с небезизвестния така наш приятел и много добър с чувство за хумор господин Черномирдин. Помните, той тогава пак беше казал, че каквото и да правим у нас в Русия, накрая винаги излиза КПСС. Да. Да и ние сега, както и да се въртим, винаги стигаме до Газпром, за жалост. Ами не, за жалост, ние може да заобиколиме Газпром, включително и с този договор с Боташ, и аз ще го кажа. Да. Заради турски поток ние спряхме транзитната магистрала, която преминаваше през Украина, Молдова, Румъния, влизаше в България и пренасяше 19 милиарда кубометра газ за Гърция и за Турция, освен за българските нужди. Тя сега стои празна. Никой не отчита тези загуби. Тази магистрала най-спокойно може да се използва, ползвайки терминалите за втечен газ, ползвайки включително и споразумението с Боташ, да изнасяме природен газ за Украина. Сега там под западен натиск и натиска на Европейския съюз започва модернизация на трасето и проверка на трасето, но как и доколко ще върви, аз не знам. Факт е, че в програмата на Булгартрансгаз, който е българския оператор, преносен, който пренася газа, природния газ, това нещо не е акцентирано и не е подчертано. А това е една възможност. Рано или късно там войната ще приключи. Нуждите в Украина ще се развие. Тя, между прочим, беше най-развитата част от Съветската империя. Малко хора знаят, там се правиха ракетите. Да, да, да. Всички руски ракети са правени в украинските машиностроителни... Част от космическите им програми се работиха там. Лазерите им. Те, между прочим, лазерите са дело на съветски физик Прохоров. Аз съм го интервюирал него, който всъщност направи всичко в Украина и по происход е украинец. Нали, той получи наградата заедно с двама американци за лазерите. Така че Украина сигурно ще се развие. Потенциал е оставен, потенциал макар и разрушен, да. Сега може да се възстанови с помощта на Европа. Да ви попитам следното. Вие като икономист знаете достатъчно добре. Чел съм, че около 30% от икономиката на една държава, ако са в чужди ръце, то тази икономика не е самостоятелна. И тази държава вече е изгубила значителна част от своята икономическа самостоятелност. Колко в момента процента от нашата икономика, от нашите технологии са в ръцете на руски олигарси, на руски бизнесмени и има ли шансове най-сетне да излезем от тази зависимост? Значи има два аспекта. Един е официалното руско присъствие в България, което не се знае. Примерно, айде да си послужиме с нещо много голямо. Взимаме ДСК, която е най-голямата българска банка, заедно с ОБВ и Булбанк. Тя ДСК е на второ място. ДСК е собственост на Петти банк в Унгария. Унгарската банка, в нея участва Газпром. На тези неща не се знаят и много от западните капиталовложения в България, които се брат за западни капиталовложения, всъщност не са западни, истински западни инвестиции, а реално са руски. Пак са си руски, да. Има хиляди инструментариуми как да се наберат поставени лица в България. Нали, създава се... Ние видяхме както беше по турски поток. Да. Той се строи от Аркад, също се оказа, че се строи от Газпром,
с руски и белоруски работници. Даже белоруски работници докараха, ами, да. Да, включително част от охраната беше от Газпром, а другата част от охраната беше от Митко Каратист. Вие не знаете, Митко Каратист е шумно име, собственик на Делта Гард. Делта Гард е фирмата, която преби протестиращите при протестите срещу Бойко Борисов. Там по съдебните процеси има неидентифицирани лица, за които и до сега МВР не желая да посочи кои са. А те са точно от Делта Гард, ние, които бяха с значките аз стрелям, един труп аз решавам и така и така нататък. Той е съдружник на Иван Илиев. Иван Илиев е популярен като резидент, ръководител на руска шпионска група. Хванаха го край руското посолство с гонитба. Още не е осъден. Накрая ще го невинят. Безспорно така ще стане. Така че историята е много скандална. Но понеже ме попитахте, около 60 и няколко процента, между 60 и 65 на 100 от българската икономика е изцяло в руски ръце. И това е изключително тежък проблем. Там има различни маскирания. Западна компания, която обаче е с акции класа А, те са привилегировани акции. Получаваш с 10 пункта, примерно, по-висок дивиденд, но нямаш право да взимаш решение. Тоест ти се възползваш от облагата, че си дал името за употреба, но не взимаш решението. А другите са, кой са, като проследиш веригата през ушворки, тя може да се проследи и накрая пак копираш до едни мужици. Това е. Близо 2/3 от българската икономика е руска. А по това могат да се подпишат двете си ръце и мога да го докажа. Да, аз имам достатъчно разследвания за конкретни колко време ще ни бъде необходимо и колко политическа воля според вас, за да се избавим от тази зависимост. До сега 34 години не успяхме. Ще ви кажа как ще се избавим. Да. Най-бързият път е да си модернизираме страната, твърдо да застанем на европейско-атлантическата магистрала, защото ще потекат истински чужди западни капитал в ужени. Истински чужди. Тук са идвали и българи. Включително и американски, които искаха да стъпат на пазара на нефта Арамко. Да. На пазара на нефта и на петрол, заедно с Саудитска Арабия. Бяха тук 6 месеца, не, една година и 6 месеца и след това се изнесоха. Аз говорих с вице-президента за Европа и Близкия изток, който директно ме погледна и каза, защото аз се изненадах, бяха почали да строят бензиностанции и ги строеха много интересно по това време. Тръба в тръба. Както никой в България не прави. Да. Защото и ОМВ, и Shell, там табелката е така, но това е франчайзинг. Право на ползване на търговска марка. Те не са истинските Shell, не са истинските ОМВ. Това е истина. Така е. И той ми каза, рано или късно вие ще станете нормална държава, ще имате сериозно екологично законодателство и няма тогава да разкопаваме, за да правим тези неща. Но се махнаха по понятни причини и той тогава ме погледна, когато се маха и каза, вижте какво. Има два вида политика на големите световни компании. Едната политика е политиката към света, който е нормален. Там ние самите спазваме изискванията, дори си поставяме свои изисквания. Другото е в третия свят, където не можеш да бъдеш конкурентно способен, поради простата причина, че другите плащат подкупи. И елита е развратен тотал. Да. Европа, България е част от Европа и ние не желаем тук да плащаме подкупи. Затова се изнасяме. Ако бяхте страна от третия свят и щяхте да останете, щяхме да постъпиме като нашите руски конкуренти. Имаше предвид Лукойл. Разбрах. Благодаря ви. И аз ви благодаря. Благодаря ви, господин Лилов. Желайте успех във вашите бъдещи. Благодаря. Аз пожелавам успех на предаването. Това е предаване, в което се казват неща, където друга да не се казват. Ценете го. Стараем се така. Благодаря ви. И аз ви благодаря. Уважаеми зрители, позволете няколко заключителни думи. Започна поредната предизборна кушия. Обичайния за нашите географски ширини начин, с компромати, с удари под кръста, с лични вендети и абсурдни коалиции, с липсата на светли идеи и настроени програми, което се компенсира от примитивни заклинания, фалшиво самочувствие и безнадежна некомпетентност. Явно така ще караме до 9 юни, който е съвсем близо. За додопадите от думички, скриващи истинските намерения, обаче все нещичко можем да прозрем.
Първо, очертава се политико-олигархична и президентско-ченгесарска коалиция, която се опитва да обсеби над 50% от гласовете на избирателите и задълго да се бетонира във властта. На второ място, за пореден път активен участник в мазните предизборни борби става службата, призвана да разкрива и да предотвратява посегателствата срещу националната сигурност на държавата. Службата, известна като ДАНС и създадена през 2008 година по нареждане на Сергей Станишев. Ако се разровим в пресните архиви от близкото минало, ще забележим, че ДАНС е постигнала далеч повече успехи в предизборните си операции, отколкото в борбата срещу чуждестранния чуждия шпионаж. Спомнете си аферата Костинброд, забраните за машинното гласуване, подхвърлените флашки и нотариални операции още от епохата на небезизвестния Алексей Петров. Бесилието на политическата власт да узъпти шефовете на службите за сигурност вероятно ще дари служебна изборна победа на партиите и на коалициите, обещали безметежно съществуване и други благини народните авакумзаховци. Нищо добро не можем да очакваме от мощната геополитическа и предимно икономическа коалиция, която събира днес партии като ГЕРБ и ДПС, действащия президент и антуража му от галабари министри, кандидати за министри, уж да е политизираната ДАНС и уж независимият, изпълняващ функциите на главен прокурор. Тежко ни, ако в тази неофициална коалиция, тежко ни, ако позволим тази неофициална коалиция на пирании да победи. До сега никой не е дочакал милост от пирании. Знаете какви са тези хищни риби. Особено в мътните води на предизборна кампания, в земетръсната зона на две войни на оперативна близост до нашите граници. Да внимаваме, предупреждават мъдреците, сътворили светото Евангелие. Да си опичаме акъла и да мислим трезво за бъдещето си, защото никой до сега не е обещал да мисли вместо нас. Христос воскресе, уважаеми сънародници. Свети Георги за пореден път уби змея, но волята, правдата и разумът и мъдростта никой няма да ни дари. Аз желая ги да ги имаме, да ги проявим, за да не бъдем лъгани за пореден път. Това беше всичко за днес, видимо и невидимо, уважаеми зрители. Благодаря ви, че бяхме заедно. Не забравяйте да харесате и да се абонирате за канала ни в YouTube, както и да споделите видеото във Facebook. Можете да ни гледате по национална телевизия ВНТ, канал 6 Сливен, телевизия Стара Загора, канал Фокус Севлиево, Пловдивската обществена телевизия Тракия, ТВ Видеосад Велико Търново, КИС 13 Русе и БАЦ ТВ Петрич, където видимо и невидимо се излъчва всеки делничен ден. Довиждане до следващата ни среща.